Италия ще представи нов бюджет следващата седмица в Брюксел, като намали планираните разходи за пенсионната реформа и за схемата в подкрепа на доходите, с надеждата да изглади конфликта си с Европейската комисия. Наказателна процедура от Европейския съюз не е добра за никоя страна и Италия и Европа трябва да направят всичко, за да я избегнат, каза за италианското Радио 24 Джанкарло Джорджети, държавен заместник-секретар към Министерския съвет и високопоставен представител на участващата в управлението партия Лига. Той напомни, че правителството остава ангажирано да изпълни предизборните си обещания, да намали възрастта за пенсиониране и да въведе схема в подкрепа на ниските доходи, но отбеляза, че няма да бъдат необходими всичките предвидени за двата проекта 16 милиарда евро. Не знам дали ще можем да премахнем 2 милиарда от всеки проект, но може би ще се доближим до тази цифра, изрази надежда Джорджети. Европейската комисия отхвърли бюджета за 2019 година на Апенинската държава с аргумента, че той няма да намали огромния външен дълг до равнищата изисквани от Европейския съюз. Брюксел призова Рим да промени бюджета си, за да предотврати дисциплинарна процедура за прекомерен дефицит, която би довела до налагане на глоби.